На лекции с хеликоптер такава въздушна линия планират студенти заради липсата на удобен градски транспорт и нормални пътища. Като много красиви студентки в Нов български университет, Майя идва на лекции с личния си автомобил. Споделя, че едва намира къде да паркира и с удоволствие би използвала градския транспорт, ако той стане по-удобен. Аз имам късмета, че имам кола, но има много колеги, които идват с градския транспорт, който ни е много скъдно осигурен. Това е един единствен автобус и няколко маршрутки. Маршрутките може би ще ги спрат скоро. За да привлекат внимание към липсата на удобен градски транспорт и лошите пътища, организаторите от Младежка медийна мрежа паркираха хеликоптер в двора на университета. Според тях това е единственото транспортно средство, което може да стигне лесно до там. И ние правим подписка, така че в третия метродиаметър да бъде вече включена една такава метростанция, удобна и за нас. Преди няколко дни от общината обещали да направят спешен ремонт. Ще се разшири пътната магистрала до университета и ще се направят нови тротуари, тъй като основно студентите вървят по тротуарите. Маршрута на третия метродиаметър все още се обсъжда. Чрез подписката си студентите от Нов български университет се надяват да бъдат включени в плановете на общината. За BTV новините Денислав Борисов.